Пита, да. Ама аз като отворя вратата, то се не познае и се каже здрасти. Я виж. Виж, куче. Мама. Ела да видиш, Дора. Виж каква е хубавка. Нали? Хубавка ли? Няма страшно, мам, тя е малка. Тя е мъничка. Иска да ме близна. Иска ли да близна? Защо е такава кучичка? Да ти е вода. Дора. Прелюби ли, Дора? Да. А те се дали са накъде? Ама то иска да ме признае. Да. Да. То ти се радва, вече ще сте заедно. Нали, тати? Дядо Коледа я донеси, защото беше много послушна, нали? Да. И защото слушкаш. Да. Иска да ти хапне телефона. Хубава ли е, Дора? Да. Харесва ли ти? Иска да ти минава. Айде гушния. Да. Погледни пак. Дора, виж. Погледни хубавичко. По главичката. Иска да ме близне, да ме не тъпи. Да. Няма страшно, бе, тати. Тя е бебенце. Тя ще стане голяма. Ще порасне и ще стане по-голяма от тебе. Много вода, ще стане здравна пак и се порасне като пие много вода, нали? Да, и като ламка. Да. Като ламка много ядене и като пие вода, ще стане по-голяма, нали? Да. И ще стане батко, нали? Тя е момиченце. Тя ще стане кака. Тя е момиченце.